Добре, сега един малко по-личен въпрос. Как се подготви да пишеш по темата за мафията и то за събития, развиващи се в Сан Франциско? Първо, благодаря за въпроса, защото държа да подчертая колко важна е подготовката за каквото и да било. Искаш да преподаваш, имаш нужда от голяма подготовка преди да влезеш в час. Искаш да се занимаваш с изкуство, трябва да разучиш. Ако ще рисуваш, каква техника ще използваш, какви бои ще използваш, какво ще нарисуваш, как ще го нарисуваш. А ако ще танцуваш, какъв вид танц ще танцуваш, какви са стъпките, как ще ги направиш, колко време имаш нужда, за да се подготвиш за този танц. Ако ще пишеш книга, каква книга ще пишеш? Каква ще е тематиката? Какво искаш да е посланието? Какви ще са изразните средства, ако щете? Как всъщност искаш да въздействаш? По какъв начин? За да си отговориш на всички тия въпроси, ти трябва да знаеш в детайли какво искаш да направиш. Няма как да знаеш в детайли какво искаш да направиш, ако се уповаваш само единствено на своето въображение. Ти трябва да имаш основата и на логиката. Тоест, причинно-следствените връзки са важни. Това как се градят образи не е само плод на вдъхновение. Това всъщност е и огромна подготовка. Как аз се подготвих за неопитомена? Четох много. Гледах много. Учих много. Гледах много интервюта с реални проститутки, гледах много интервюта с реални наркобосове. Рових се изключително много относно как работи сицилианската мафия. Рових се изключително много, дори чисто географски, относно Сан Франциско, как е разположен, картографията му, какви квартали има, къде се намират, какви хора живеят в тях, защото всичко това беше информация, която ми е нужна, за да мога да изградя пълноценно и адекватно тези образи и действието да се развива линеарно. Дори и от чисто психологическа гледна точка, какви всъщност са бутончетата, разговорно казано, на всеки един персонаж. Много ми помогна Ерос и култура, доктор Фройд. Някои по-леки четива, тип Антон Балаш, Лагерът на леките жени. Естествено, 11 минути Пауло Коелho. Семейство Сопрано. Общо взето всякаква форма на литература, кино, публицистика, много четях тогава. Всичко, което може да ме подготви за пълноценно изграждане на тези образи като информация, се опитах да взема, да изчета, да обработя в себе си, за да мога да дам най-доброто от себе си.